на 2600 персонални идентификационни или така наречените ПИК кодове са издадени от НАП Варна. По въпроса защо ни е нужен такъв код и по темата за осигурителните права ще говорим в следващите минути с Тодор Манев, директор на дирекция обслужване в териториалната дирекция на НАП Варна. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Манев, да уточним какви са тези ПИК кодове и защо са ни нужни. Това е така наречения персонален идентификационен код, който е необходим на всички лица, които искат да спестят време и средства, както и да са наясно с техните финанси. Това е един 12-разряден код, който се получава от териториалната дирекция и съответно от офисите на Националната агенция за приходите. И спестява, както казах, време и средства, тъй като е необходим само един персонален компютър, който има е свързан с интернет и съответно клиентите на НАП могат да правят справки за трудови договори, справки за своите данни по задължително, допълнително задължително пенсионно осигуряване и така нататък. Или това е начин да спестят време и средства. Тоест, имайки такъв код, влизайки в сайта на НАП Варна, въвеждайки този ПИК код, ние можем да видим всички тези абревиатури, които са на фишовете ни с заплатите, какви са им стойностите във времето. Така, за да бъдем по-конкретно, ще ви кажа какво може да се достъпва и какво може да се получи след като се добием с този персонален идентификационен код. Това е, че можем да подаваме искане за удостоверение, като това са удостоверенията за наличие и липса на задължения по член 87.6 от ДОПК, удостоверение за деклариране данни, удостоверение за непрекъснати здравни осигуровки, което е много важно и актуално за момента, удостоверение за платени данъци и осигуровки, удостоверение за нети трудови правоотношения български граждани, осигуряване от чуженци. Също така, можем да направим справка за актуалните състояния на трудовите ни договори, дата на сключване на последното споразумение, прекратяване, срокове и така нататък. Също така справка, както казах, за данни по допълнително задължително пенсионно осигуряване. Това са размера на вноските по месеци в избранието от лицето пенсионен фонд, справка за задълженията, справка за задълженията и плащанията. От тук също така можем да получим и копия на документ. Това е най-често срещаните услуги, които гражданите искат. Също така може да получим и пълен списък на регистрираните по ЗЕИРС лица. Това е в общи линии справките. Изчерпателна информация ми се струва. Всеки, който влезе в сайта на Националната агенция за приходи, и по-специално в електронни услуги. Оттам се препраща към електронни услуги на Националната агенция с ПИК-код, с така наречения персонален идентификационен код. Страницата е много така лесна, достъпна и всеки, предполагам, може да направи съответната справка или да пусне искане за удостоверение и да го получи, без съответно да посети Националната агенция, офиса на Националната агенция за приходите, което е много леснение. Докато тези, които нямат такъв персонален идентификационен код, трябва да достъпят в сайта само с електронен подпис. Електронният подпис се плаща. Да. Как можем да се здобием с такъв персонален идентификационен код? Такъв код се получава от териториалните поделения на Националната агенция за приходите с подаване на едно заявление. След подаването на заявлението, което може да бъде подадено или от лично от лицето, или от упълномощено от него лице, се получава такъв код в рамките на 5 минути. Това става лично обаче? Лично, да, лично. Другото, което е, лицето трябва да подаде, да знае и да подаде искането в компетентната дирекция. Коя е компетентната дирекция? Това за физическите лица е дирекцията по постоянен адрес, а за юридическите лица е по регистрация. Това е основното, което трябва да се спази, за да се получат този персонален идентификационен код.
Защо е важен този код за сезонните работници? Ясно е, че вече всеки един от нас, като служител в администрация или предприятие, или фирма, или така, може да си следи тези данни. За какво е по-особеното при сезонните работници? Той е полезен не само за сезонните работници, но за всички работници, дотолкова доколкото могат да следят доколко е коректен техния работодател. Дали е подал съответното уведомление за трудов договор в Националната агенция за приходите, как е сключен този договор, върху какъв осигурителен доход ще бъде осигурявано лицето, при какъв начислен облагаем доход, при какви отработени дни и часове, което е много важно. Също така и наличие на положен извънреден труд. То знаем, че са особено през лятото извънредният труд е особено актуален в този туристически сезон. Така че той е полезен, пак повтарям, не само за работниците, които са сезонни, но за всички, които сключват трудови договори, тъй като се сключват масово трудови договори, се прекратяват и във всеки един момент човек може да знае, ще може да знае какво е неговото състояние. Заплаща ли се за получаването на този пик-код? Както всички услуги от Националната агенция, които се предоставят Националната агенция за приходите, и тази услуга е безплатна. При установени нередности в тази информация, с която вече ще можем да разполагаме, имайки ПИК-код, към кого трябва да се обърнем? При нарушение на данъчното и осигурителното законодателство следва да се обърнем към Националната агенция за приходите, а при нарушение на трудовото законодателство към инспекцията по труда. Uh-huh. Това са двете институции, които ще помогнат в случай, когато има нарушение. Да поговорим и за осигурителните права. Аз анонсирах още в началото на предаването ни, особено актуално е сега, завършвайки училище, хората, младежите, които приключват средното си образование. Прекъсват ли се осигурителните им права? Въобще как стои въпроса с тяхното осигуряване по-нататък? Така, този момент е дискутиран доста години. Пак ще обърнем внимание на абитуриентите, тъй като в този интервал от време, когато те завършват училище, така наречените абитуриенти, и до започване на следването си, тези 3 или 4 месеца, те остават неосигурени, тъй като до тогава са се осигурявали от държавата, от бюджета. Да. От бюджета. За тези 3 или 4 месеца, нали, имам предвид, обикновено те завършват края на юни. Юли, август, септември, октомври се започват студентите. Значи за тези 3 или 4 месеца следва да подадат декларация образец 7. Или ако завършат края на юни, до 25 август следва да подадат декларация образец 7 и съответно да платят вноските си за здравно осигуряване. Тези 16,80 ли? Да, те са по 16,80 на месец. И се плащат пак до 25-то число на месец. И съответно, ако няма да бъдат студенти, до започване на работа? Да. Да. Тези, които няма да бъдат студенти, те си подават по същия ред декларацията и се осигуряват до момента, както казахте, докато започнат работа, вече когато ги осигурява съответния работодател. Има ли някакви нови моменти в здравното осигуряване или в другите задължения на нас като граждани, които имаме към Националната агенция за приходите? Няма. За момента в промени в законодателството относно здравното осигуряване няма. Това е важно пак, тъй като доста да отбележим само, че ако в рамките на 36 месеца лице не плати 3 и повече от 3 вноски, здравни вноски, той ще бъде с прекъснати здравни права. Което означава, че ако отиде на лекар, ще трябва да си плати съответно да си плати таксата. Да. Тя потребителска такса е отделно. Трябва да плати цялото си лечение. И те се възстановяват тогава, когато съответно се платят тези вноски. Има ли много нарушения до този момент? Зависи какви нарушения има.
Има, общо взето, това са неподаване на декларации в срок, които се санкционират. Вашата дирекция е една от важните, аз мисля, в Варна, обслужване. И предполагам, че има хора, които са безкрайно неориентирани, когато трябва да изпълнят своите ангажименти. Или греша. Запознати ли са хората с законодателството? Ами, мога да ви кажа, че са запознати. Това, че пропускат срокове, не означава, че не са запознати, дотолкова доколкото има различни житейски съдби, има моменти, когато човек просто е ангажиран с друго и пропуска някакъв срок. Съответно, тогава се стремим да бъдем по-толерантни към тях, да налагаме предупреждение или пък по-ниски санкции. Това е живота. Ние следва да се спазваме законодателството и всички нормативни документи, които така или иначе ние сме призвани да ги прилагаме. От кога е актуална тази услуга с пикодовете? От 2012 година. Искам само една лека поправка да направя, че от 2012 година до момента има издадени 17950 пикода. Това, което вие анонсирате... За 2600-те? Да, те са само за 2014 година. От началото, да, от началото на годината. От началото на годината до сега. Само това искам да... Да. Ами 17 000, повече от 17 000, да, е добра цифра, но все пак има още работещи хора, които могат да се възползват от тази услуга. Още повече, все повече хора използват услугите на интернет и електронните услуги по принцип. Така че, уважаеми зрители, нищо няма да ви коства, освен малко време все пак, за да отидете до териториалното поделение на НАП Варна, за да подадете тази декларация, това искане за пин-код. Пик-код и след това вече да го получите и да можете да си проверявате по всяко време, по което пожелаете, движението по вашето досие, ако мога така да го нарека, всичко, което се случва с вас като служители. Благодаря ви за този разговор, господин Манев. Благодаря и аз. Дано са ми били полезни на уважаемите зрители на вашата телевизия. Сигурна съм, че е така и ви пожелавам хубав и успешен ден и лека работа. Благодаря.